Здравейте! Искам да ви представя един колеж, който е авангарден по своята си същност, защото метода му на преподаване е много напред. Това е така наречения квантов колеж или практична хомеопатия и е единствен по своят род, както в Англия, така и в много страни. Какво е характерното за този колеж? Характерното е, че той има много стегната структура и философия на преподаване, начина на изработване на лекарствата и най-вече начина, по който се взима случаят на пациента и съответно се разглежда. От гледна точка на това, че живеем в един много сериозен свят на свръхинтоксикация, от гледна точка на замърсяване на околната страна, храните, които консумираме, ятрогенните заболявания, т.е. под ятрогенни заболявания разбираме болести, които са в крайна сметка от страничните ефекти на медикаментите. Така че един пациент не можем, който живее в 21 век, не можем да го сравняваме с пациента, който е живял в 18 и 19 век, тогава, когато говорим за една коренно различна и здрава конституция. Колежа преподава хомеопатия, която хомеопатия е много ценна по своята си същност, тъй като изключително се занимава с органови лекарства и комбинации. Отделно се преподава нутриционалистика, което означава начин на хранене и най-вече диети, които се изработват специфично за всяко едно заболяване. Нека да направим разликата от диетология и нутриционализъм. Нутриционализма е малко по-мащабен от гледна точка на това, че се наблюдава какъв е клетъчният баланс на организма и какво е изтощението на организма. Това много ясно се вижда тогава, когато се взимат случаите на пациента. Другото, което се изучава, е една дисциплина, която за мен лично е много важна и съществена в подпомагането на органите и организма като цяло. Това е така наречения nutrition, т.е. хранителни добавки, изключително направени на базата на природни съставки, тинктури, билкови отвари и тинктури, които най-вече хранят органа и органовата система, тъй като самите тинктури, самите извлици се предполага, че в тях са били взети най-съществените микроелементи, които са били съхранени в самото растение. Така че не е необходимо, примерно, както в днешно време взимаме широкоспектърно добавки, да се прилага като терапия. Тоест, имам предвид, че билковите тинктури и лечението чрез тях е много съществено, защото се доближава почти изцяло до природосъобразния начин на хранене, тъй като самите тинктури ви дават голям набор от микроелементи, извлечени от растенията. Друго като допълнение се изучават и много други техники, така че в един бъдещ ваш процес на работа те да подпомогнат най-бързо и успешно излекуването ви на пациента. Колежа има много силна енергия, която поднася по много естествен начин информацията, така че студентите имат убедеността и сигурността за
по-нататъчния лечебен процес на техните пациенти. Модулите са 13, обучението е онлайн. На всеки 3 или 4 модула се прави сесия, която е лице в лице, т.е. събират се студентите на место и преподаватели от Англия идват и водят именно тези сесии. На живите сесии всеки един от студентите си съответно задава своите въпроси по учебния материал и търси разяснение, като допълнителна помощ се оказва и от супервайзерите, които ще бъдат назначени за всяка една група. Хубавото е, че този колеж ви предоставя диплома, лицензирана диплома, в този вариант, в който, да кажем, се обучават медицински кадри и сертифициран лиценз за тези, които не са от сферата на конвенционалното здравеопазване. Мога да кажа, че колежа е една много... Колежа идва с една много силна платформа и философия и техника на практикуване. Имам честта да съм завършила този колеж и мога съвсем очевадно да кажа резултатите, които виждам чрез моите пациенти, че действително той работи и работи на 100%. Това е хубавото, че той е успял да преобърне визията си за лечението и пациента, именно от гледна точка на това казвам, че ние живеем в 21 век. Когато говорим за хомеопатия, е хубаво да се замислим тази хомеопатия, която се е практикувала във времето на Ханиман, в днешни условия практически няма приложимост, ако не подпомогнем организма. Какво разбираме под подпомагане на организма? Именно това да възстановиме клетъчния баланс, да възстановиме конституцията на пациента, тогава, когато неговите ресурси са изчерпани. А неговите ресурси могат да бъдат изчерпани от състояние на дълъг стрес, от неправилен начин на хранене с високовъглехидратна диета и от ред други причини, травми, катастрофи и тем подобни. Като се добавят и много други фактори, които допринасят за изтощаването на човешкия организъм в днешно време, то практически тази красива, бих казала вече наука хомеопатия, не може да се прилага в чистата й форма, така както някога много успешно и много бързо е разрешавала проблемите на своите пациенти. Затова всеки, който има интерес, може да позвани на телефон 0884 1553 78. И добре дошли в Авангардния колеж по квантова медицина. И тук ще ви покажа. Здравейте! Искам да ви представя един колеж, който е авангарден по своята си същност, защото метода му на преподаване е много, много напред. Това е така наречения квантов колеж или практична хомеопатия и е единствен по своят род, както в Англия, така и в много страни. Какво е характерното за този колеж? Характерното е, че той има много стегната структура и философия на преподаване, начина на изработване на лекарствата и най-вече начина, по който се взима случаят на пациента и съответно се разглежда. От гледна точка на това, че живеем в един много сериозен свят
на така свръхинтоксикация, от гледна точка на замърсяване на околната страна, храните, които консумираме, ятрогенните заболявания, т.е. под ятрогенни заболявания разбираме болести, които са в крайна сметка от страничните ефекти на медикаментите. Така че един пациент не можем, който живее в 21 век, не можем да го сравняваме с пациента, който е живял в 18 и 19 век, тогава, когато говорим за една коренно различна и здрава конституция. Колежа преподава хомеопатия, която хомеопатия е много ценна по своята си същност, тъй като изключително се занимава с органови лекарства и комбинации. Отделно се преподава нутриционалистика, което означава начин на хранене и най-вече диети, които се изработват специфично за всяко едно заболяване. Нека да направим разликата от диетология и нутриционализъм. Нутриционализма е малко по-мащабен от гледна точка на това, че се наблюдава какъв е клетъчният баланс на организма и какво е изтощението на организма. Това много ясно се вижда тогава, когато се взимат случаите на пациента. Другото, което се изучава, е една дисциплина, която за мен лично е много важна и съществена в подпомагането на органите и организма като цяло. Това е така наречения nutrition, т.е. хранителни добавки, изключително направени на базата на природни съставки, тинктури, билкови отвари и тинктури, които най-вече хранят органа и органовата система, тъй като самите тинктури, самите извлици се предполага, че в тях са били иззети най-съществените микроелементи, които са били съхранени в самото растение. Така че не е необходимо, примерно, както в днешно време взимаме широкоспектърно добавки, да се прилага като терапия. Тоест, имам предвид, че билковите тинктури и лечението чрез тях е много съществено, защото се доближава почти изцяло до природосъобразния начин на хранене, тъй като самите тинктури ви дават голям набор от микроелементи, извлечени от растенията. Друго като допълнение се изучават и много други техники, така че в един бъдещ ваш процес на работа те да подпомогнат най-бързо и успешно излекуването ви на пациента. Колежа има много силна енергия, която поднася по много естествен начин информацията, така че студентите имат убедеността и сигурността за по-нататъчния лечебен процес на техните пациенти. Модулите са 13, обучението е онлайн. На всеки 3 или 4 модула се прави сесия, която е лице в лице, т.е. събират се студентите на место и преподаватели от Англия идват и водят именно тези сесии. На живите сесии всеки един от студентите си съответно задава своите въпроси по учебния материал и търси разяснение. Като допълнителна помощ се оказва и от супервайзърите, които ще бъдат назначени за всяка една група.
Хубавото е, че този колеж ви предоставя диплома, лицензирана диплома в този вариант, в който, да кажем, се обучават медицински кадри и сертифициран лиценз за тези, които не са от сферата на конвенционалното здравеопазване. Мога да кажа, че колежа е една много... Колежа идва с една много силна платформа и философия и техника на практикуване. Имам честта да съм завършила този колеж и мога съвсем очевадно да кажа резултатите, които виждам чрез моите пациенти, че действително той работи и работи на 100%. Това е хубавото, че той е успял да преобърне визията си за лечението и пациента именно от гледна точка на това, казвам, че ние живеем в 21 век. Когато говорим за хомеопатия, е хубаво да се замислим тази хомеопатия, която се е практикувала във времето на Ханиман, в днешни условия практически няма приложимост, ако не подпомогнем организма. Какво разбираме под подпомагане на организма? Именно това да възстановиме клетъчния баланс, да възстановиме конституцията на пациента, тогава, когато неговите ресурси са изчерпани. А неговите ресурси могат да бъдат изчерпани от състояние на дълъг стрес, от неправилен начин на хранене с високовъглехидратна диета и от ред други причини, травми, катастрофи и тем подобни. Като се добавят и много други фактори, които допринасят за изтощаването на човешки организъм в днешно време, то практически тази красива, бих казала вече наука хомеопатия, не може да се прилага в чистата й форма, така както някога много успешно и много бързо е разрешавала проблемите на своите пациенти. Затова всеки, който има интерес, може да позвани на телефон 0884 1553 78. И добре дошли в авангардния колеж по квантова медицина, машината, на която се изработват лекарствата, монопродуктите, като те могат да бъдат комбинирани от 20, 30, 50 в зависимост от сериозното отклонение или патология на вашия пациент. Като лекарството се поставя в едно от гнездата, набират се кодовите, които в момента ще ви покажа. Ето ви и кодовете, с които се набират самите лекарствени препарати. И в крайна сметка вие имате един пълен пакет за по-бързото и качественото подпомагане на организма и за крайния оздравителен процес. Така че пациентът да не бъде вкарван в сериозни хомеопатични кризи, т.е. бавно и постепенно да се връщате към онзи момент, в който пациента действително да се чувства така, както се е чувствал преди да започне неговата